Джаджите са ни от най-яките функции за устройства с Android. Джаджата ви позволява да разполагате с важна за вас информация на началния ви екран, без да е необходимо да стартирате каквато и да е апликация. Инсталирането на джаджата е различно от инсталирането на апликация, тъй като след като изтеглите джаджата от App Store не виждате нищо. За да използвате джаджата, трябва да сложите на началния екран на вашия телефон. Има два начина да го направите, като това зависи от вашето устройство. На повечето устройства, за да сложите джаджата на началния екран, можете да следвате следните стъпки. Първо, натиснете бутона за начален екран. След това в менюто приложение, където можете да видите всички инсталирани апликации на вашето устройство. В приложенията натиснете бутона Джаджи, Widget, и натиснете и задръжте джаджата, която искате да използвате, в нашия пример джаджата Budget Control. Сега го плъзнете до празното място във вашия начален екран. Най-накрая джаджата Budget Control започва да работи и ви показва в реално време вашите разходи и бюджет. На други устройства има дори и по-лесен начин. Изберете празно място на вашия начален екран, натиснете го и задръжте. Изберете джаджи и изчакайте списъка да зареди. Изберете джаджата Budget Control и това е всичко. Ако нещо не ви е ясно или имате нужда от помощ, моля, не се притеснявайте да се свържете с нас на support@handwallet.com. И аз или някой от моите приятели ще се опитаме да ви помогнем.